всичките до един, ала така ни обичам ви. Свободолюбиви, показват него. Е огромен и там ние се класираме на първо място. Скъпи приятели, благодаря за подаръка. Ще се възползвам от него. А на вас пожелавам наистина всичко най-добро и на добър път. Кой каза? Какви ще станем? Богати! Коя е нашата класна? До неба! Коя? До неба! Откъде сме? БГ! Дай пак! БГ! Пак! БГ! Браво! Давай стъпим! Чакайте! Чакайте! Сега предлагам, когато се събраете, да изкрещите и да сдигнете ръцете, да има някаква... Кой каза?